Много е красива. Колко е красива тя! Ау, колко е красива Аляска. Много е красива. Ау, много е красива Аляска. Много, много. Ау, колко е красива. Я покажи са. Ау, колко е красива. Ау, колко е красива Аляска. Тя е принцеса. Аляска е принцеса ли? Ау, тя е принцеса, направо принцеса. За Хелуин е готова. Нали те, Аляски? Аляски? Ау, колко си красива. Ау, миличка, направо си принцеса. Направо си принцеса. Ау, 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 колко е хубава. Ау, ау, ау. Принцеса, принцеса, принцеса. Аляска е принцеса. Да, да, миличка, да. Тя е принцеска. Тя е принцеска. Да. Ау, колко е хубава принцеска. Ау, много е хубава. Ау, много е хубава. О, много е хубава, много е хубава. Много е хубаво пати. Тя е моето пати. Тя е моето пати. Нали те, Аляски? Патенцето, патенцето, патенцето. Аляска е пати. Аляска е патенце. Пати, пати, пати. Миничко пати. Ау, страхотна си. Много си хубава. Много си хубава. Най-красивата мома на селото си ти. Да, да, да.